А вода да им сипам ли в тая купа? Тя не че много пият, Его, виж и той отива да пи. Какво не се учат? Учат се, виж го. Подмина. Сега ще видим. Стига мялка. Полека да не го настъпиш. Ти срали се, бе? Или се намаза? Мале, какви се умърляхте. Въобще не ги интересуваш в момента. Ей, скачи. Айде. Айде горе. Горе. Айде горе. Друг е зора на нея. Знае, че оттам няма да се докопа. А тя й харесва бебешката храна. Долу, Лили! Ох, па и тия, веднага и тия. И тя я пусни да обере, освен тук, да оближа поне. Ще изчисти. Те си изядоха всичко. Ама, Зурло. Тя сега ще ти изчисти набързо. Чакай.